памет без давност продължава, уважаеми зрители, и в навечерието на един от големите християнски празници, вход Господен в Йерусалим, естествено, насочваме погледа си към него, най-вече към евангелското събитие и към историческите податки, които се съдържат в Евангелието. За този празник, по-скоро за това събитие, ще си говорим с пастор Димитър Лучев от Стара Загора. Здравейте, радвам се, че сте мой гост. Да започнем от там. Вход Господен в Йерусалим, както е известен, всъщност ни насочва към последното отиване на Христос в Светия град, отиване, което е свързано с един голям предстоящ еврейски празник. Знаем, че Христос не за първи път отива в Йерусалим, но за първи път той предпочита така, как да кажа, видимо да влезе в града, тъй като може да си представим Йерусалим в навечерието на Песах, празника, за който той отива, е бил истинско стълпотворение. Много хора са влизали. Христос едва ли е бил най-забележимия, но сега той демонстративно влиза въседнал бяло магаре. Какво показва по този начин? Здравейте! Първо, благодаря за тази покана и за уважението, което показвате към мен и привилегията да споделя мисли относно този съществен момент, който бележи кулминацията в публичното служение на нашия Господ, тъй като знаем, че от тук насетне той повече няма да върши чудеса. Според Евангелието на Йоан, неговото последно и най-велико чудо е съживяването на Лазар, с който според Евангелието на Йоан Исус влиза като свой, мога да кажа, боен трофей, подобно на цар, който е завършил своите битки и сега се връща в столичния град. Разбира се, имаме 4 разказа, в които различните евангелисти поставят своя фокус върху различни елементи. И четиримата евангелисти говорят за това, че той влиза седнал на осле. Разбира се, в юдейската традиция или в еврейската традиция това моментално свързва събитието с едно пророчество, изказано от пророк Захария, предпоследния в каноничния порядък на Стария Завет пророк, който говори в 9-та глава на своята книга, че когато Месия се върне, той ще дойде яздещ на осле или на ослица, което би трябвало да бъде един символически вход в столичния град, чрез който идващия Месия дава да се разбере, че той идва с мир, че това не е военно превземане на града, че това не е някаква политическа агитация или политическа акция, а по-скоро това ще е идване с вести за спасение, тъй като отново в този текст, където се казва, че Ерусалимската дъщеря трябва да разпознае своя цар, седнал на осле, трябва да разбере, че той идва за да възстанови мира. В еврейския език шалом означава спасение, не просто липса на конфликт, а спасение, избавление, и че той ще възвести мир на всички народи. Така че евангелистите обвързват това събитие именно с това пророчество и през това пророчество разбираме, че Христос влиза в града много знаково, знайки това древно пророчество, и така привлича вниманието към себе си като Месията, който идва за да извърши изкупление на народа Божий, да установи Царство Божие, което в крайна сметка ще обгърне всички народи. А всъщност, можем ли да бъдем сигурни, че евангелистите, тъй като знаем, че евангелията са писани така доста след разпъването и възкресението на Христос, по някакъв начин не натаманяват нещата? Тоест, каква ни е гаранцията, че Христос наистина влиза по този начин в Йерусалим за празника Пасха? Ами, Евангелието според Йоан, 12-та глава, от 12 до 19 стих, там е записан този фрагмент за триумфалното влизане на Христос. Йоан е много честен, като казва, че първоначално учениците не са разбирали какво се случва. Тоест, идеята за обвързването между пророчеството на Захария за идещия цар, който е въседнал муле и идва с мир, за да изкупи народа си и всички народи, това е нещо, което те схващат по-късно. Уловени в самото историческо събитие, те просто не разбират значението му, като всеки човек, живеещи до днес, който много често преживява нещо, но едва по-късно разбира какво се е случило и разбира това събитие
във връзка с други събития. Пастор Димитър, кажете, моля ви се, ако трябва да погледнем събитието през очите на евреите от онова време, тъй като в българската традиция, като кажеш възседнал моле, някак си доста пеоративно звучи. Магарето в нашата традиция знаем на какво е символ. Евреите как разчитат този код? Точно с библейското пророчество, че на моле ще дойде Месията, а защо не на кон? Ами, ще направя една крачка малко по-назад. Захария е пророк, който пророкува малко след връщането на част от юдейските пленници от Вавилония. Говорим за 6 век преди Христа. Но около 18 век преди Христа, в първата книга на Библията, Битие 49 глава, има записано благословията и пророческото благословение на патриарха Яков върху 12-те му сина. Той е на смъртния си одър, вече е на пределна възраст, чувства, че Бог ще си го вземе и благославя синовете си. В той благослов всъщност той изповядва кой от синовете родоначалник на какво племе ще бъде и с какво ще се заеме всяко от племената. Списъкът е много дълъг и много интересен. Повечето хора знаят, че Леви е отреден за свещеник или да стане родоначалник на свещеническото племе, от което единствено и само ще се взимат хора за свещеници в храма. Те няма да получат земя. Но в момента, в който той благославя своя син Юда, това е от 9 стих на 49 глава, той говори за това, че Юда е като млад лъв, а знаем, че лъва е символ на царственост. Той чака своята плячка на пътя и никой не дръзва да го закача или да го дразни. И след това казва нещо много интересно в 10 стих. Казва така: не ще се отнеме скиптърът от Юда и законодателят от чреслата му, докато не дойде примирителят и на него ще се покоряват народите. Тук имаме пророчество, в което ни се дава да разберем, че царската династия ще произлезе единствено и само от племето на Юда и никое друго племе няма да може да има кандидати и претенденти за царския престол. Но е интересно, че в следващия стих се казва: като връзва за лозата ослето си и за отбрана лоза жерчето на ослицата си, ще опере с вино дрехите си и с кръв от грозда облеклото си. Тоест, Исус е познал това древно пророчество, свързано с племето на Юда и много интенционално, много съзнателно изпраща своите ученици да вземат ослица заедно с осле. Интересно е, че в Евангелието по Марк и по Лука говорим за едно осле, но в Евангелието според Матей запомня, че всъщност имало е ослица с жребче, което ни дава да разбереме, че всъщност имах предвид осле, което ни дава да разберем, че Исус извършва акт, в който много съзнателно изпълнява или дава сигнал за изпълнението на това древно пророчество, в което от племето на Юда ще се въздигне скиптър, сиреч цар и управител, и всъщност от това племе ще има династия, царска династия, докато дойде примирителя. Това е един много сложен термин в еврейски език, за който богословите спорят, но онзи, който ще установи вечен мир, и всъщност той трябва да бъде разпознат по това, че той си има ослица с осле, която е вързана за лоза. Интересно е, че в рамките на тази пасхална седмица, един от важните актове, които Христос прави, освен това, че влиза демонстративно с ослица и осле, както е записано в древното пророчество на Яков за въздигането на царя, той установява Господната трапеза или Евхаристията, момента, в който идентифицира своя живот с виното, което дава на учениците си, като казва, че това е неговата кръв, която се пролива за изкупление на мнозина. Тоест, виждаме, че Христос, Исус от Назарет, много съзнателно се идентифицира с тая месианска фигура, за която се говори в древните пророчества. Но на въпроса, защо осле, а не кон, Христос ще дойде на бял кон, и това е записано в Откровение 19 глава, когато небесата се отварят пред погледа на един от 12-те ученици, Йоан Богослов, и всъщност той там вижда човешкия син, яздещ на бял кон, на главата му множество корони и от устата му излиза двоостър меч, чрез който той ще води война с противниците си. Тук, съпоставяйки тези две
части от свещения текст, разбираме, че Христос е представен в свои две идвания. Едното е за спасение и изкупление на цялото човечество с мир. Той идва за да послужи и да даде душата си в откуп, т.е. за примирението между Бога и човеците, за изкуплението на човешките грехове. А във второто си явление идва като лъва от Юда, славния цар, въседнал белия кон, който идва като победител. Коня в свещените писания винаги е символ на война, той е силно животно, той е достолепно животно, той е красиво животно и той е символ на победата в битката. Но отново в първото си идване Христос идва предимно да срази силите на мрака, на греха, които са в невидимия свят, а след това да се върне и да установи божествен порядък в целия свят. Така че ще има явление на кон, но това ще бъде това, което наричаме второ пришествие. И в една скобка пояснявам, че особено ако следваме разказа на Евангелието на Йоан, разбираме, че влизането на Христос в Йерусалим, посрещането му от народа с думите «Благословен идещия в Господното име» или в други Евангелие се казва «Благословено царството, което идва в Господното име», е всъщност грандиозната главна репетиция за неговото второ пришествие. Тоест, второто пришествие ще се случи по същата логика, по същия начин, по същия протокол, но вече при други обстоятелства. Едно пояснение само да ви помоля, тъй като се опасявам, че може да възникне много голямо объркване в нашите зрители. Този Юда, за който говорите и на който е наречена всъщност областта Юдея, е старозаветния библейския Юда и той няма нищо общо с Христовия ученик Юда, който всъщност го предава, нали така? А няма ли тук и една символика, че всъщност Юда, от чието коляно са управниците на Юдея до Христос, съвпада същото име на предателя на Христос? Ами, ако се съобразиме с текста на Евангелието на Йоан и проследиме използването на думата юдеи, ще разбереме, че всъщност юдеи става нарицателно за онези евреи, независимо от кое племе, на кое племе принадлежат, разбира се най-вече на племето на юдеите или на Юда, тъй като това са хората от Южното царство. Разбирате, че след Соломон има разпад на царството на Северно и Южно. Това е малко сложно, свързано с библейска история. Южното царство, което оцелява в асирийската криза, разразила се през 8 век, остава независимо и съществуващо още 150 години до идването на вавилонците. И фактически юдеите са тези, или хората от племето на Юда и Вениамин са тези, които се връщат, възстановяват храма, възстановяват религията и с които днес трябва да свързваме религията юдеизъм. Това са юдеите, хората, които запазват монополно от храма и очакват идването на цар от тяхното собствено племе, който ще възстанови юдейската държавност. Всъщност, в божествения промисъл разбираме, че именно юдеите станаха противници на своя месия и Евангелието по Йоан започва с думите «При своите си дойде, но своите му не го приеха». И простия факт, че именно предателя се казва Юда, разбира се, това е съвпадение на имена, но то в този случай не е случайно. Юда, един от 12-те, който предава своя Господ, е корпоративният образ, символическия образ на юдеите, които не се умяват да разберат начина, по който Бог ще изкупи човечеството и не се умяват да приемат Месия такъв какъвто е, като изкупител, който отива на кръст, за да даде живота си жертвено за греховете на цялото човечество. Много ви благодаря, пастор Димитър, за този изключително интересен разговор. С това, уважаеми зрители, и днешната ни среща завърши. Честит празник на всички, които ще празнуват утре вход Господен в Йерусалим или Цветница. А ние, уважаеми зрители, ще се видим отново идната събота, както обикновено, в 7 вечерта, тогава в навечерието на големия християнски празник Възкресение Христово. До тогава, уважаеми зрители!